В момента се намираме в една зала, която представя възстановка на кабинета, точно на този генерал-губернатор, за който ти споменаваш, управителите на тогавашната източна Румелия, която си имала статут на административна област. Разговаряме сега с човекът, в чието ръце пък са поверени делата на съвременен Пловдив, кметът на града. Здравко Димитров, добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник на вас и на всички българи, всички пловдивчани. Какво за един човек с корени в град Пловдив е 6 септември, господин Димитров? Вижте, 6 септември е знаков ден за България. Нашите предци са показали какво значи патриотизъм. И са показали на Европа и на света, че не може един народ да бъде прехвърлен от една държава в друга държава. И бавно и методично са работили наистина този ден да просъществува и наистина България да бъде съединена и да бъдем това, което сме в момента. Други въпрос е дали днешните управници сме същи, както нашите предци, но това са въпроси, които отговори историята, поколенията след нас. Какво според вас им липсва? Еми липсва им този патриотизъм, който казах, липсва им единението. Нашите предци са работили да бъде България едина, да бъде съединена, да бъде по-силна. За съжаление сега виждаме други разнопосочни сигнали. Не е необходимо да се връщаме, нали? Назад, днеска е празник, да говорим хубави положителни неща. Честито още един път и наистина това е подвиг. Това е наистина нашите предци, които са работили България да бъде обединена, княжество България и Източна Румелия, са оставили след тях дирия, която ние и до днес пазваме, вървим и наистина това е един подвиг. Ще отдадем подобаващото място на историята, но няма как да не ви попитам по какъв начин се отразява това разделение, което виждаме по върховете на изпълнителната и на законодателната власт, на местните власти. Разделението е ясно, партиите трудно комуникират помежду си, тъй водещите политически фигури. В никакъв случай не е благоприятно. Не е благоприятно както за страна, така и за повсеместната власт тук на места, но аз вярвам, оптимистъм, че наистина здравия разум ще надделее и най-после при трети опит ще бъде съставено правителство и наистина България ще тръгне в правилната посока. Това не помага на никой. Сегашното състояние не помага на никой. Нито вътре в страната, нито вънка геополитически. Не изглежда добре нещата в това състояние. Експертите говорят, че в хората се трупа умора от тези непрекъснати избори. Вие сте човек, който е минал през всички стъпала на градската управа. Били сте районен кмет, областен управител, сега и кмет. Какво усещате в хората като настроение? Какво искат самите хора? Имат ли те ясна представа как да изглежда и управлението им на местно ниво и на централно? Да, хората от година на година стават се по-будни. И това се личи. Усеща се една апатия. Не може през два месеца да има избори и на всеки избори да представяме пак същи политици, същи послания. Това омръзва малко или много омръзва, но мисля, оптимистът пак казвам, че на третия път ще бъде съставено правителство и наистина разумът ще наделее. Не толкова далечното бъде минало и вие бяхте народен представител, 42-то и 43-то народно събрание. Какви са разликите спрямо това, което виждате сега? Ами, не искам да... Вижте, имам чувство, че от Народно събрание на Народно събрание нивото пада. Мъчно ми е да го кажа, но това е така. Просто трябва да знаят народните избрани, че те са там да представляват България, да представляват своя суверен, хората, които са ги избрали и наистина да мислят за доброто на България, за най-доброто. А виждаме на какви сцени ставаме свидетели в Народното събрание. Лично мен ме е срам някой път, казвам си го откровенно. За да се промени нещо, се твърди, че трябва да се мине през катарзис. Достигнахме ли онази крайна точка на разделение в властта? Точно така е, да. Трябва да мине през катарзис, да не казваме и по-силни думи. Дано да сме го стигнали. Искаме си много да сме го стигнали. От тук нататък разума, вразумлението да върви напред. Да може наистина тези, за какво са избрани там, да се свършат работа. Това е. Минаваме и през друг тежък период, който почти две години ни държи сякаш в плен. Коронавирусната пандемия. Тя успя ли по някакъв начин с силата си да обедини хората? С това, че трябва да сме сплутени, за да излезем здрави и живи от всичко това? Определено. Определено. Неприятно. Много е неприятно.
криза, коронавирус, политическа криза, емигрантска криза. Това се случиха за тук, за 2-3 години случиха тези неща. Тежко е, но ние сме корав народ и се справим. Аз съм сигурен, че ще излезем накрая победители. Вие също се сблъскахте с COVID-19. Бяхте и в болница. Какво успяхте да се преборите? Как се справихте с това изпитание? Ами човек на такова място преосмисля живота си, приоритетите си. Тежко е. Тежко е. Не го пожелавам на никой. Дано, пак казвам, дано по-малко хора да намалят процентите и да излезем и от тази криза, защото е много важно. Не е приятно да се затварят заведения, да се затварят училища. Ние отнехме на живота, на децата ни, на учениците, социалния живот. Липсва им. Те растат самостоятелно. През интернет, през телефони. Това не е нормално. Мисля, че трябва да се нормализира. Трябва да намерим начин. Протестират и заведения, че не трябва да бъдат затварени. Зали, спортни мероприятия, културни мероприятия. Но трябва да се намери някакъв баланс. Трябва да се намери някакъв баланс, защото това е важно за оцеляването. Вие също имате правомощия, защото мерки могат да се налагат и на регионално ниво. Как подхождате, когато решавате да затворите или съответно да отворите една област? Винаги с разбиране. Винаги с разбиране, защото отсреща хората, например ресторантьорите, те си хранят семейства. Това е важно за общината. Това е бизнес, който не трябва да бъде забравен. Не само ресторантьорите, бизнеса като общо, малкият, средният бизнес. И водейки си от това, винаги си поставяме на тяхното положение и влизам в тяхното положение и намираме компромисен начин. За сега нещата са добре, но да не се повишават случаите на проценти на COVID-заболяване. Промени ли по някакъв начин четвъртата вълна на COVID-19 тържествата, които сте планирали тази година? Да, отмених коктейла, който е след заря проверката вечерта. И мисля, че е нормално това. Не е необходимо на общия фонд, нали, забрани за културни мероприятия, за спортни мероприятия, ние да имаме коктейл, но всичко друго си е както е било до сега. Мисля, че за една година на никой няма толкова да му попречи, че няма да бъдем на коктейл до вечера. Винаги и всяка година превръща се в традиция да чистите паметника на площад Съединение. Така ли грижливо успявате да пазите богатата история на Пловдив? Защото да, тя е хилядолетна. Да. Държа да отбележа, че чистим всички паметници. В Пловдив има много паметници. Пловдив е разположен върху архитектура, която си опитваме всячески да покажем. И мисля, че успяваме. Имаме специално отношение пловдивчани към паметниците, към Стария град, към Капана, вие виждате, към главната улица. Така че това е ежедневие. Друг е въпросът, че има и злосторници, които ги шерят, но това е ежедневието ми. Ще успее ли да ви върни в детски спомен, лични моменти с вашето любимо място от детството, в което предполагам също е имало тържества и празнично почитане на важните за града дати? Много обичах като юноша, като младеж в Стария град. Да пребивам в Стария град. Беше много интересно. Имаше много интересни хора. Също и любимо място ми е гребната база. Там е за отдих и култура. Прекрасно място. Но Пловдив е един хубав град. Пловдив е тук един космополитен град, бих казал. Много религии живеят тук. Винаги сме си разбирали. Винаги. Никога не е имало проблем на етническа основа в град Пловдив, с което всички се гордеем. Празнуваме си празниците съвместно. Въобще, мисля, че с това сме пример за другите градове. Малко по-късно ще се срещнем и с млади талантливи актьори от Пловдивския театър. По какъв начин пък културата заема сега мястото си в живота въобще на пловдивчани? Определено не само театъра, операта, художниците, певци. Пловдив е наистина един много докоснат град. Много град, който има много дадености, който ние, съвременни, сме длъжни да устойностим и да запазим за поколенията след нас. Много е важно. Една провокация. Тук, в този кабинет, в който сме ние, идват деца, посетители и уредниците и въобще хората, които се занимават с музея, ги така
молят да се обърнат с своите думи от гледна точка на съвременни хора към тогавашните управители на Източна Румелия, към Алеко Богориди, към Гаврил Кръстевич. Ако вие имахте възможност сега да се обърнете към тях, какво бихте ги попитали? Какво би било словото ви към тези хора? Вижте, особено към Гаврил Кръстевич, той е един от... Ние го направихме и почетен гражданин. Сесия днес ще бъде открит и бюст паметник. Ами той е човека, който има голяма заслуга да стане безкръвно това съединение. Имал е позиции в високата порта, имал е тук е бил губернатор. И всъщност той е човека, главния. И до сега, като че ли не сме отдавали толкова голямо значение на този човек, но от тук нататък ще почне да се споменава по-често. И наистина, за да стане безкръвно това съединение, той има много голяма част да бъде наистина от голямо конаре, като тръгне четата, той предава всичко без съпротива. Благодаря ви, господин Димитров. Хубав да бъде празника за вас, всички живеещи в Пловдив, пък и гостите на града, които сигурен съм в днешния ден ще бъдат много. А сега специалното издание на тази сутрин продължава с новините и Виктория Готева.